лекция, в която беше описано изкуството на Жоро и неговия майсторлък, аз нямам какво да кажа. Те самите картини говорят за себе си. Аз мога да кажа само едни други работи, които са много, много важни. С Жоро ние се запознахме съвършено случайно в 1977 година. Та кога е, бе? Сега преди малко. Та, с други думи. Значи тогава аз с моята бъдеща съпруга, поредното ми гадже, бяхме дошли във Варна, заедно с един велик наш художник Димитър Киров от Пловдив. Едно друго котило на велики художници, каквото е Варна. Там бяха Митро Киров имаше изложба във Варна за първи път от много време насам. И Жоро Слона беше тук, и Катята Паскалева, и кой ли не. И се завъртя една луда работа. И къде отидохме ние? В Вулкан. Каквото е Вулкан, викаме. Вулкан, това е магическо място. Аз бих нарекал всички тия хора там, които бяха децата на Вулкан. Това е забележителен период. Ето това се казва среда, в която може да се създадат произведения. И вероятно има голямо значение това. Самия град Варна е прекрасен, аз съм от Варна и съм страшен патриот, а много се гордее с изкуството във Варна, което Вулкан, между другото, атмосферата на Вулкан помогна всичко това да излезе напред. Те работеха, те наблюдаваха, те бяха един до друг в ателиета и цял ден работеха и се вълнуваха. И така че аз на Жоро, който съм го гледал, той много пътя му, който продължава и толкова много неща има, които ги няма тук, че да не разправям. И значи, каквото и да прави, това всичко преминава през сърцето му, душата му. И моментите на мрачовя, има ги вътре, виждат се. Моментите на възторг. Неговото изкуство е шокиращо, внезапно и в същото време така вътрешно балансирано, така хармонично и когато се загледаш във всеки един детайл, продължаваш да откриваш безкрайно дълго време и дълго и винаги може да откриваш някакво ново съотношение, което той владее майсторски. Той не се казва майсторски, той го носи, той живее с това. Това е Жоро. Жоро е уникален почерк. Неговата рисунка, например, е изключителна. Сега ще ви разкажа само една смешна история. Върда ръка. И значи отиваме на Жоро и на Сани на гости преди няколко години и по-навре Жоро вика, чакай малко, чакай. И отиде и извади един лист. И сложила на масата, ние в една градина бяхме. Застана на листа и каза, ти си говори. И започна. Значи гледката беше такава. Браво! Това беше един забележителен портрет. Това беше един роден пред очите ми портрет, който е вкъщи. С молив направили, с кръда беше, голям такъв изключителен портрет, с такава истина в него за мен, за този ми етап от живота. Такъв верен психологически образ, изключително. И аз видях отблизо точно вдъхновенията на Жоро Лечев. Сега, не искам да казвам нищо за неговите великолепни картини, които се лащат, както се казва, от единия край на Вселената до другия. Така че, Жоро, пътя продължава. Браво! Господин Базитов, заповядайте. Добър вечер на всички, най-вече на Жоро. Всички трябва да сме прави в този момент, защото
основанието Варна да има един такъв художник, да има един такъв гражданин, да бъде съпричастен с делото на една такава личност, е задължаващо да стоим прави. Прави пред изкуството. Вероятно очаквате нещо административно. При мен този път отново няма да има нищо административно, защото той е получено от Жоро в годините, с Кирил и Методий, с награда Варна, с всички административни похвали и награди. Аз се спирам на две неща, които ми направиха силно впечатление в неговото интервю. Да рисуваш, дишайки. Или да дишаш чрез рисуването. Изключително важно за един художник. И поредицата от километрични камъни, които по пътя той е оставил със себе си, след себе си. Всеки един от тези, които присъстват тук, са част от тази километрична линия на пътя, който ти извървяваш. И направи ми впечатление в едно писание, твърдение на Ван Гог, много години назад, за пътя към звездите и пътя към градовете на Франция. И тъй като не трябва да се интерпретират думи на Ван Гог, ще ми позволите да ги прочета. Писмата са написани през лятото на 1888 година, същото лято, през което рисува знаменитите слънчогледи. И неговите думи. В живота на един художник, пише той, смъртта може би е най-тежкото нещо, което може да му се случи. Гледката към звездите винаги ме кара да мечтая така, както ме карат да мечтая черните точки, които върху географската карта представляват градове и села. И защо казвам сега, блещукащите точки на небосвода да са по-малко достъпни от черните точки върху картата на Франция? Ако ние вземем влака да отидем до Тулус, до Руан, до Тараскон, не вземаме ли смъртта, за да отидем до една звезда? В това съждение едно несъмнено е вярно. Докато сме живи, ние не можем да стигнем до една звезда. Както и когато сме мъртви, не можем да вземем влака. Бъди жив и здрав, следва и пътя се Жоро. Жали. Няма да ви отекчавам. За първи път ви виждам всичките прави, само аз седнал. Приятели, няма да говорим за картини. Развълнуван съм безкрайно. Само ще се обърна към моите приятели от Градската художествена галерия и моя куратор, който направи една прекрасна експозиция, и всички мои колеги, които работят тук в Градската художествена галерия, заради това, че ни събра заедно моето занимание, моите картини. Благодаря на моето прекрасно семейство, които са тук, на моите роднини, благодаря на моите приятели. Аз не казвам, никога не използвам думата колеги към художниците, защото ние не сме колеги, ние сме приятели, неразделни. Обръщам се към всички вас с безкрайната любов, с която ме адресирате днеска, и никога няма да забравя този прекрасен миг, в който дарихте себе си на артиста. Благодаря ви цялото сърце. Георги Лечев ви кани на вино, една хубава музика и на неговата изложба една прекрасна вечер. Нека да празнуваме неговото изкуство и да мислим само за живота. Само за живота и за пътя през него.